Гореща вълна. Анна седи у дома и преглежда телефона си. На телефона й се появява известие за екстремни метеорологични условия. Има предупреждение за екстремна жега. Как да се подготвим за жегите? Анна проверява нивото на батерията на телефона си и го зарежда. Тя затваря щорите на прозорците, за да не прониква слънчева светлина. Анна включва климатика и вентилатора. Тя проверява има ли вода и купува бутилирана вода при необходимост. Тя купува крекери и друга неразваляща се храна. Анна си приготвя леки дрехи за обличане. Анна проверява графикът си и отменя дейностите през най-топлите часове на деня – от 12 до 17 часа. Анна пуска домашните си любимци вътре, за да ги предпази от жегата. Как да се подготвите за горещата вълна? Проверете нивото на батерията на телефона си. Заредете телефона си. Пуснете щорите или завесите, за да не прониква слънчева светлина. Включете климатика или вентилатора. Проверете запасите си от вода и храна. Купете бутилки с вода, ако е необходимо. Купете бисквити или друга неразваляща се храна, ако е необходимо. Подгответе си леки дрехи за носене. Отменете дейностите по обяд. Пуснете домашните любимци вътре, за да ги предпазите от жегата. Какво да правите по време на горещата вълна? Анна ще остане вътре и ще си почива. Тя ще пусне щорите или завесите, за да не прониква слънчева светлина. Тя ще включи климатика или вентилатора, за да запази дома хладен. Анна ще се къпе редовно, за да се охлажда. Тя ще пие често вода, за да се хидратира. Анна ще избягва алкохол и кафе. Анна ще пренареди задачите си, за да излезе навън рано сутринта. Ако и се налага да излезе навън, Анна ще облече леки дрехи, ще сложи шапка и очила. Анна ще се погрижи да си сложи слънцезащитен крем и да вземе бутилка с вода. Тя ще спира често на сенчести места. Анна ще отваря прозорците само през нощта, за да охлади дома си. Как да се предпазим по време на гореща вълна? Останете на закрито. Пуснете щорите или завесите, за да не прониква слънчева светлина. Включете климатика или вентилатора, за да поддържате прохлада в дома.
Взимайте душ редовно, за да се охлаждате. Пийте много вода. Избягвайте алкохола и кафето. Отменете дейностите по обяд. Ако е необходимо, излезте навън рано сутринта. Ако трябва да излезете, носете леки дрехи. Носете шапка, слънчеви очила и нанесете слънцезащитен крем. Носете бутилка с вода. Почивайте редовно на сянка.